Шестчленно семейство от врачанското село Елисейна буквално бедства. В 21 век двамата родители, четирите им дъщери и бебето, внуче, живеят без ток. Електричеството е прекъснато през 2011 година. Тъжната история на семейство Филипови започва още през 2010 година, когато майката е освободена от работа. Не знаела, че като инвалид е защитена от закона и подписала по взаимно съгласие. Аз бех на 37 години. Аз исках да си запазя работата на всяка цена. Малко след това без препитание остава и бащата, който работел в същата фирма. Първо ги притиснали банките. И се увеличават лихви, били са наказателно 17 хиляди нещо, получавам писмо от една банка на 26 и нещо. От другата, 4 да ги кажа. Не мога да ги изчислявам, съм насал година и нещо, 2. Сега коляха 5,600. В края на миналата година взели Петър на работа по програма, но тя приключила в началото на март. 41 годишната му съпруга скоро кандидатствала по друга, но я отхвърлили, защото имала доход. Иначе на мен ми дават пенсия 127 лева. Сметнете ги както искате да видите с тази пенсия, може ли да живее човек? Всъщност тези 127 лева са инвалидната пенсия на Илияна. Според нея именно диагнозата епилепсия е причината и досега да не може да си намери работа. То като чуят епилепсия и нещо страшно. Аз не съм такава припадаща, но съм съвсем нормална съм си, страдам само, че имам от малко повече главоболие. Жената е работила в пералня като сервитьорка и като камериерка. Бащата има много професионални умения. Работил е като металург 15 години в Елисейна. След това още 9 в Нови Искър. Оксиженист, заварчик, имах си частен тук не бизнес, занаят помежду другото, като работех металургията в завода, дърводелство, правих боретта, качета на хора, поправях градинарство, всичко около къщи, всичко аз си работя. Никой нищо не ми пипа. От 31 и 2 години на 15-16 години съм останал без родители. Само. Не искам да ми сочат децата един ден и да казват, това са на уния дет имат, дет дължат и на Господ пари. Не искам подаяния. Аз не съм чак до там вече, аз мога да работя. Значи аз съм, честно ви казвам, мога да работя по-добре от здрав човек и съм отговорна. Богатството на този дом са децата. За да помага на семейството, средната сестра събира билки. Харесва географията, защото научава интересни неща за далечни страни, които може би някога ще посети. Когато пораснеш, каква искаш да станеш? Учителка. Така ли? Защо? Просто е хубава работата. Думата работа е свещена за всеки в този дом. Искам този хладилник, мечтата ми един ден да си го напълня и да връ като по филмите. Той всъщност сега не им е нужен, нали? От 3 години семейството няма ток. Перът на ръка, а телевизията отдавна е само мечта. Затова Илияна дори не може да повярва, че екипът ни е в дома й, за да чуе проблемите на семейството. В Мездра една приятелка там в Левчето работи и тя ме подхвърли, нали, защо не опитам да се свържа с Нова телевизия, че вие сте се отзовавали. И аз така се позамислих. И затова аз направо си ви намерихме. Мракът тук отново ще настъпи в мига, в който изгасим репортерското си осветление. Засвободи се Румяна Попова. Ако някой има възможност, може да предложи работа на семейство Филипови. Чухте сами, те не искат друго, не искат подаяние, просто искат да работят. Нека го направи, може да се свърже с тях и чрез нас, чрез нашия мейл wakeup@ntv.bg, чрез страницата ни във Facebook. Начините са наистина много. Сега сменяме настроението с